втори епизод на Multiplayer Survival с Crazer BG. Опа! Ръкомаха. Така, добре хора. Днес виждате имаме малко по-различни неща. Изгубих си левела. Да, и защото по погрешка леко технично си метна мечовете в лавата. Ти ми искаш да ме закара, имаме XP farm и той искаш да ме закара до там, обаче минава през една лава и леко се удавихме. Аз се удавих, той добре беше. Хайде да започвам. Аз чем в минута ти? Аз ще гледам. Не знам. Аз сега ще спре техническа грешка, защото да. Еса. Гледайте хора, като мотора. Ох, техническа грешка. Спря ли клипа? Не съм го. Фак, къде съм? Ето. Още имаме Diamond. Diamond Sword. Бликме Sword. Ай, гледах технично си читна там мечовете, защото бяха едва намери диаманчи как да се направи мечове. И то То не ми за това всички мечове. Имах още 4 можеше да се направя мечове, но не е значение. Да не беше толкова трудно за намиране, само да имах му отне един ден да го намеря. Не, един ден, 3-4 часа. Да, И хора, накрая, мисля, ще намеря петичка диаманти и ме изкопали го с поне с Silk Touch. Защо? Да станат повече. Не, с Silk Touch, такова цялото блок ще ти пада. Да бе. Fortune нямах, дори тогава нямах енчанти. Да, верно, че. Ще не изкопа 2 диаманти и да отида да направиш Fortune. Кирка, дъмада за такова. Не бе, Айрон да си направиш то, нали, с Айрона не мога да го правя, защото си трябва. ти не си купал. Да бе, верно. 5 диамант. Не. Да, хора. 5 диаманта. Не, повече от 5 бяха. Айде сега отиваме на XP фермата. Не бе, дай ми си кирката. Чакай, вземи едната кирка. Намерих си някой от айтемите. Тук направих пътя. Опа, дрифтинг. Къде е път? Къде е фарма? Какъв ти е меч всъщност? Fire Respect 2, Launching 1, Bind of Добре, не ми обяснявай. После си там. само има ли Sharpness? Не. Добре. Чакай малко да изкопая тук това за малко. Къде си? Вече имам 2 стъка стрели. Изгубихме ли сега? Не смисъл. Сигурен? Малко не съм. Чакай, тук има айрон. Браво, бе, човек! Това стига нищо. Веднага го видя. Нямаме айрон, тъй. Намерих. Да. Вижте хора какъв диамант намерих. Черен диамант. Не. Ти през къде минава? Оксидиан! Имаш ли даймонд кирка? Да! Ето къде е оксидиан уж. Опа. Ау бе!
Значи, некомпетентен човек. Ма ние се въртиме в кръг. Ма да, бе! И вика, не сме се изгубили. Не сме се изгубили. Ти се изгуби. Аз се изгубих. Колко да събера? 12 не беше за един от квартал. Оре, май. И сега колко ще го правим е голям? 7 метра. Скап. Ако намериш толкова. Ако не 13. Остава. Перони, бенерони. Чакай, вземеш кофа. Не, нямам кофа. Много помагаш. Няма що. Еми, ти кажа, че нямаме айрон. Измъкни се. Много си беден. Да, нямаме айрон. Хора, наистина нямаме айрон. Пък имаме стаки 16 злата. Еми, да. Ти беше често само една. И 4-5 стака редстоун. И толкова лапис. Да. Обаче айрон не е никакъв просто. Едно айрон. Ако Дени не го е взел. И не го изхабиха. No. За опата. И казах, Блек, my sword. Не my sword. Що ма запуши? Какво съм то запушил, бе? Отивам долу на седмицата. Колко да събера? Значи много жалко нещо. Еле 10 обсидиан. Не е 13. 13. 4, 8. Да, да, бе, събери 16 обсидиан. Нещо много. Защо 16? Защото 4 и 4 са ти стените и отдолу 4. Или ще го правим троен отдолу? Отдолу ще го правим без да таковаме аглите. Да бе, ама троен ли ще го правим? Да събирам 16. Да, събираш 16 и после... Ще го мисля. Не знам как да се защитил. Ама ние трябва да умреме после. Що? Защото се изгубихме. Не ми пука, тук ще живея. Не мога да взема 16. Колко? 14. Давай, толкова ще не. И ще съжа. Кажи на някой. Кажи на някой тъпана, че не съм го описал. Това си ти. Не, падна с водата. Thank you very much. Нали? Точно за това го направи. Но пожертвах себе си за отбора. Браво, че безпълно. Не случи. Ама аз също съм жив. Я доли си вода, са. Какво стана, умираш ли? Не. Лава. Сварали се и лавата. Ще трябва да стои тук като майката да те пази. Започваш известен ютубър. Кавички! Аз съм да. Аз съм 9. Сега ще изпра водата. Ау! Не си плащал тока. И ти спираме водата. Не си плащал тока и си спираме водата. Брат, това е заплетено. Как си намери въобще някаква руда? Ти ми помогна. Да, бе, като баща ти. Ние като целия ти род, като целия род. Като целият ти путински. Искам да кажа твоя. Там е спаунера. Зомби!
вече навън това е нощ. Хорачи, къде отиди бе, бабка? Диспаунер съм. Бати магазинер. Баси магазинера си. Аз съм минал перник. Да, носи. Няма нищо. Ау! Дам ти буст. Майка ти. Баба ти. Какво се разказва? Какво? Педерасти. Педерасти. Много не мога да говориш. Това нещо. Като майка ти. Не съм много мога да говориш. Ма, що му остави начин? А колко е нагъл, как му остави на другото дълно дъно? Не ми питаш. Аз не... Откъде имам камък, бе? Не знам ли, човек? Педерасти, отвори, бе! О, викаше се, той не е газ, дай газ. Мислях, че видях зомби. Диамант! Я го изкопай ти. Къде е диамант? Не види ме. Давай, ще повярвай. Затова учи ли? Отидах, ама аз се чудех защо ли викаш мене, като ти имаш това. Ами не бе, да го изкопаеш ти. Все пак. Ще е първия диамант. Как първия диамант да гъс... Абе, аз намерих всички. Ами да, ще е първия диамант. Сервера обаче. Ами да. Ако искаш, не. От както си играеш Майнкрафт. Ето как си играе Майнкрафт, нямам да. Снимаш диска. Защо? Подява ли? Технически проблем. Много технически. Добре, не мисля. Това ма дразни. И ще искам да го... Хора, ето ни при XP фарма. Където е зомбика. Обаче Дени събира цялото кубане XP. Какво да само 36 члена съм? Нищо. Малък съм. Ще се по-голям. Ще стане малко. Малко зомби! Малко зомби! Вече левел съм. И то това малко зомби. Човек, мани светлината. Си покажа. Ама ти сте Тук има нагръдник. Може да се крафне? Тафак, за кого ги изключи? Не съм ги. А, не ли? Изключи ги. Да ги изключа. Сега ги изключи, видя. Сега се качи като мене или просто седи някъде другаде, тъй като дойдат да ме фанат мене, ти ще ги убиваш. Сети ли се? Чай малко, трябва да пуснем светлина. Не светлина! Ма чакай да края клипа. Че вече става доста време. Така, Колко време е? 14 минути. Ау, фак. Добре. Хора, абонирайте се. Дайте лайк на клипа. Гледайте го отново. Казвайте на други хора, че имам канал вече. Да, имам канал. Той ще празнува, когато има 10 абоната, не 10 000, защото няма и още и 10 абоната. Да, нямаме още 10, обаче ще имаме 10 000 някой ден. Чао. След